Здравейте, банда! В днешното видео ще направим една раздаванка, както ви писах вчера в страницата ми във Facebook. Става на въпрос ето за тази тениска, която е на спортния бар Glitch, който отваря съвсем скоро. Под спорта имам предвид и спорт, да не си помислите нещо друго. Тениската с моето име и е размер L, а причината да я раздадеме е, че направихме преди известно време 1500 абоната в Twitch. Нещо, което не помня даже дали го бях анонснал някъде. Условията за самата томбола ще ви пусна на страницата във Facebook. Няма нещо сложно, 1-2 клика и ще се запишете. Няма да ви товаря с кой знае какви работи. Междувременно искам да ви покажа какво бях спечелил от благотворителния стрим на HeFun TV, който Мити компания бях организирали. Както знаете, беше за благотворителна кауза. И за да се запишете в томбулата, трябваше да донетнете поне 20 долара. Аз се направих на маймуна и донетнете 21, е така за фъна. Нещата, които спечелих там, бяха и този постер, който си нямам идея какъв е, но няма да мога го сложа вкъщи. И може да го добавим към томбулата, заедно с тениската за 1500 абоната. Все пак предпочита някой да го ползва, вместо да седи тук и да лови прах. Едно много яко термосче на Kingston. Точно за този сезон с разболяването и така нататък. Си пукаме чайчета. Един ключодържател на Payday 2. Ако има фенове на играта, нека драсна с коментарите, може и него да го раздадеме. Едва ли ще го ползвам аз. И любимото ми нещо от нещата, които спечелих, е тази готина тениска Play for Good от Ubisoft. Ще се появиме някоя вечер с нея на стрима. Така че това е. Всичко вече е празно. Ще добавим две от наградите към тениската, така че трима от вас ще спечелят по нещо. Междувременно да знаете, че от тук нататък YouTube канала ще стане малко по-активен. Въпреки че не съм качвал никакви работи доста време, по доста време разбирате години, може би, не знам. Последното мисля, че бях качвал Silvana с Reaction. Да, не чак години, но то едно видео за последната една. Както и да не ви занимавам повече с глупости, това са нещата, които казах, че мога спечелите. Ще се видим